Това ден продължава. Христо Гаджев е тук при мен, депутат от ГЕРБ СДС. Здравейте, господин Гаджев, радвам се да ви видя. Добре дошли при нас. Имахме по-рано интервю с министъра на отбраната, професор Тодор Тагарев. Ще коментираме една част от това, което той ни сподели в ефира, от гледна точка на отбранителната политика, визията пък на ГЕРБ СДС, особено в контекста и на предстоящата ротация. Първо обаче ще ви помоля за един коментар по отношение на смъртта на Алексей Навални. Новина, която буквално взриви не само България, обществото, но и световното общество, глобалния свят, свободния свят. Какъв ще бъде отзвукът от всичко това и какви последици очаквате като реакция от страна на свободния свят, на Запада, на Европа, на НАТО? За съжаление се случи, че една стана малко предизвестена смърт. За съжаление, защото опитите да убият Навални не са от вчера. Много пъти се опитвах. Включително и изпращането му в колонията близо до полярния кръг също беше с това. Не връщайки тялото на семейството му, също повдига много въпроси. За съжаление, смъртта на Навални лиши не само един опозиционен лидер в Русия, но един от най-големите антикорупционни активисти. Да не забравяме откъде тръгна. Един от хората, които разобличаха корупцията в руските върхове, особено в Кремл. Това е голяма загуба не толкова за свободния свят, колкото за самото руско общество. Един от хората, които се бореха наистина да има едно нормално руско общество, беше убит. Дали обаче си дават сметка руското общество за всичко това? Видяхме и арестите, които се случиха през последните дни в Русия на хора, които искат да почетат паметта на Навални. Очевидно има хора, които си дават сметка, дали са мнозинство и дали не се страхуват да си кажат мнението, са два различни въпроса. Допускате ли, че това може да е, как да кажа, заряд за това обществото в Русия да се отрезви в посока на управлението на Путин? Доколко ще се отрази, ще видим. За съжаление, повечето хора, които са недоволни или по някакъв начин не искат да имат нещо общо с този режим, отдавна напуснаха Русия. Така че да се намери сега следващото обединяващо лице, което и то, между другото, това е най-големият успех най-вероятно на Путин, че обединяващото лице на руската опозиция, обединяващото лице, което може наистина да заплаши неговата автономна власт, беше убито. Трудно ще бъде сега да се намери нов лидер на хора, да обедини нормалните хора в Русия. Започнаха гласове в тази посока по отношение на неговата съпруга Юлия, че тя е възможно да така продължи неговата дейност в опозиционния смисъл на режима на Путин. Искам обаче да ви попитам и в контекста на Мюнхенската конференция. Вие сте експерт в областта на сигурността, отбранителните политики. Трябва ли да се мисли в посока на нови мерки? Било то за отбрана, било то за европейска армия, коментирахме го по-рано с други експерти. Такива призиви се чуват периодично. Последно пак споменавам, беше от Италия, ако не се лъжа. Трябва ли да се мисли за някаква такава реакция? Така, реакция по принцип... По отношение на глобалната сигурност. Глобалната сигурност или по-скоро сигурността на Европа. Нека да се фокусираме върху нашия си и нашата си камбанария. Да. Сигурността на Европа трябва съдължително да се подобри. Тук имаме няколко стълба. Първият е за изграждане на способности, съвременни способности, които не само в Източна Европа, но и много страни в Западна Европа са неглижирали. Развитие на отбранителната ни индустрия, така че да отговаря на веригите на доставки, а не както в момента, ще дам пример, как преди една година Европейската комисия обеща около 1 милион снаряда за Украина. Прекосили ще стигнем до 600 хиляди, нали, след една година. Така че има какво да се желае за отбранителната индустрия и тук вече ролята и на Брюксел да подпомага инвестициите в отбранителната индустрия. И трето е въобще цялата ни структура на сигурност и разбирането в хората, че за съжаление времената на спокойствие, в които всички сме свикнали да живеем, май останаха зад нас. България. Хайде сега се фокусираме тук в България, тъй като темите свързани с глобалната сигурност, те се нищят често и доста често бих казала и сега и на Мюнхенската конференция и на срещата на министрите на върха на НАТО. Но в България какви мерки трябва да бъдат предприяти? Говорихме с професор Тодор Тагарев, който към днешна дата е министър на отбраната, че от гледна точка на процента средства за отбрана сме достигнали така наречения минимум. Колко обаче според вас от ГЕРБ би следвало да нараства този процент? Сега е 2. Това още няма друго решение на НАТО, да
реално 2014 година Лаос, България 2018 година по ангажимент, 24-та да има 2%. И си вървяхме по този план до момента. Дали тук, и тук няма значение, нали, всъщност, нито кое ще е правителството, нито кой ще е министър, защото това е ангажимент на България по 2018 година и подкрепен, между другото, от мнозинството в парламента. Повечето партии в парламента категорично подкрепиха 2% за отбрана 24-та година. Впрочем, такива бяха плановете и на служебното правителство в проекта им за бюджет за 23. Тук има единомислие, независимо опозиция ли или тук, да, има сравнително единомислие в различните партии. Разбира се, има и гласове против. Но за 2%, между да има огромно съгласие в различните партии, включително и в различните институции. Така че точно така или не ще се случи 2%. Да. Тук нататък основният въпрос е как се разходват тези средства. Защото скока, примерно, от 1,84, който беше 23-та, и 2% 24-та, над 800 милиона лева. Имате ли съмнение, че тези средства може да не бъдат разходвани по правилния начин, разбира се, според вашата така визия за отбранителна политика? Тези съмнения винаги ги има и то тук не казвам, че е конкретен случай. По принцип, насякъде, даже ще дам пример, нали, с германското правителство. Една от причините, поради които Германия не иска толкова бързо да нараства своите разходи за отбрана, е точно това, дали могат да планират тези разходи съобразно придобиване на нови способности, как точно ще бъдат разходвани, така че да имат най-добрата добавена стойност за отбраната. Същия въпрос е и при нас. Това, което ние още миналата година решихме като парламент, миналото Народно събрание, е какви точно приоритети трябва да има до 2032 година в изпълнение на програмата от 2021 и как трябва да бъдат планирани, какви точно трябва да бъдат времево разположени, кои са приоритетните проекти, какво индустриално сътрудничество ще има с тях. Тоест не само да плащаме пари, но да има и ефект за българската икономика. И какво се случва с формированията, които не са засегнати в този първи етап на модернизация. Защото нека не си правим излишната илюзия, че това, което имаме сега до 2030, с това ще се приключи модернизацията. Напротив, ще има и следваща така, след 2030 и така нататък. Имате ли разходите за отбрана трябва тук нататък? Защо ви задавам така въпроса? Имате ли единомислие с вашите партньори, защото те са ви партньори, макар и в така наречената от вас сглобка или не коалиция, от Продължаваме промяната Демократична България, по този въпрос за визията за разходване и насочване на средства, конкретно по пера за модернизиране на отбраната, или имате разминавания? Не, тук имаме единомислие с колегите, не само от ППДБ, но и с колегите от ДПС. Имаме и включително и с другите парламентарни групи, включително между другото и Има такъв народ. Означава ли това, че подкрепя 2%? Но едно от нещата, които ние записахме, готвики управленската програма или проекта на управленска програма през май месец миналата година, което се съгласихме и двете коалиции, беше и в двете ни предизборни програми, е 2% 24-та и ние това го изпълнихме. Сега от тук нататък е въпрос на финансовия министър да види дали това нещо може да се увеличи и как ще се разходват тези увеличени средства, защото 2% 24-та са една сума, 2% 25-та с прогнозен ръст на бюджета са вече по-голяма сума, т.е. на брутния вътрешен продукт. И сега въпросът е вече как тези средства се разходват. Да, една част от тях са вече блокирани, така да се каже, по плащания по вече сключени договори. За корабите почти сме ги изплатили, за самолетите F-16, за страйкерите, както са предвидени големите плащания 25-та и 26-та година. Но какво правим с останалите? Кои са ни нашите приоритети? Взимаме ли си поуки от войната в Украина? Тези отговори, кой трябва да ги даде, се чури аз? Вие, формациите в парламента, трябва да седнете и да го разисквате този въпрос? Или Министерството на отбраната, начало с министъра, който към днешна дата е професор Тагарев, да излезе с ясен план, който да бъде представен, знам ли аз, на Министерския съвет първо и на Народното събрание? Той има един проект на програма, който ни е внесена. Сега въпрос на оценка, която предстои в парламента ще бъде разглеждан следващите седмици. Процесът засяга много институции. Тук не е само Министерството на отбраната. Тук трябва да се видят и икономиката и иновациите. Тоест, реално трите министерства. Защото ако говорим за инвестиции в бъдещи технологии, тук по-големия ресурс всъщност е в тях. Примерно в Министерството на отбраната проектите им на бюджети и пари за иновации ще има чак 2030 година. Докато Министерството на иновациите има и сега. Имаме проекти за дронове, които Министерството иска да закупува среден и висок клас дронове. Дали всъщност има смисъл от тях при положение, че гледаме уроците от войната? В
Второ, защо трябва да ги закупуваме готов продукт? Не може да инвестираме в български компании. Имаме прекрасни компании, които са в сферата на безпилотните апарати. Могат ли обаче да си създадем производствеността? Ние инвестираме собствената си икономика, кой да инвестира в нея? Тук основното нещо, българската държава да идентифицира различните възможности, които може ние наистина да субсидираме, и то не да субсидираме, ами да инвестираме в развойна дейност български компании. Имаме български компании, които вече са спечелили проекти по Диана, фонда за иновации на НАТО. Идентифицирали ли сме какво ще правят и дали тези продукти ние можем да ги ползваме, а те са много интересни. Има много неща, които българския бизнес може да подпомогне българската отбрана. През цялото време се опитвам да разбера, и може би, понеже не ви питам директно, не получавам отговор, и затова сега ще ви попитам директно. Има ли във вас подкрепа към министъра на отбраната в контекста на ротацията, която се задава, или имате критики? Ако има критики обаче, извън това, че е пропуснато да се поканят депутати на Богоявление и така нататък. А говоря за наистина отбранителна политика във вашата експертност. Какви са тези критики? Дали вие сте за това професор Тагарев да остане на поста си министър и след ротацията? Кой ще остане министър и кой няма да остане министър, предстои да свърши разговора между Денков и Габриел. Но към днешна дата, вашата оценка? Оттам нататък ще видим. Сега, говоряки си конкретно за работата на министерството. Да. Едно от нещата, които мен много ме притесняват, е как всъщност се случват проектите, особено за модернизацията на граф Игнатиево. И дали въобще ще бъде готова до края на година. Доколкото разбрах, и министъра го притеснява това. Справо го притеснява. Аз съм давал сигнали за неефективно използване на средства. Дали са били отразени, вече друг въпрос. Знаете ли какво каза той преди малко? Чакаме самолетите, обаче не знаем, това ще се случи март до година, обаче не знаем дали ще можем да ги приемем. И когато попитах защо, се стигна до разговора и до обяснението, каква е картината, че всъщност то се строи, инфраструктурата се подготвя, обаче с доста сериозно забавяне и не е ясно дали до края на годината това нещо ще се случи. Сериозното забавяне се случи 2021 година. Едното заради COVID, второ заради действията на първото правителство, служебните правителства. Оттам 22 има друго забавяне, оттам 23 да не си предзатваряме очите също. Има много рискове да се получи, че се инвестират много средства, които всъщност не са правилно разходвани. Там на място истина бих искал да видя след време, в тази година, независим от ДИТ, как са разходвани средствата в графа, защото наистина риска да самолетите да са готови, но ние да не сме готови с инфраструктурата, е огромен към момента. А това ще бъде голям резил за българската държава. И тук при положение, че проекта вече върви толкова години и те първа сега има още неща, които се възлагат и които те първа се откриват, едва ли не, че трябва да се правят, малко несериозно. На четвърта година откриваме сега, че има да правим нещо. Къде отиваш, как е било планирането предварително. Така че това е един от основните рискове. Инфраструктурата. Оставаме граф Игнатиево. Какво се случва с ангажимента на България за инфраструктура на Кабиле? За новата българска база, която трябва да се строи там. Докъде сме там? Още трябваше да е готова 26-та да е готова. Ние 24-та още не сме готови с проектирането. Дори не сме го възложили проектирането. Отделно пък се оказва сега, че кмета на Ямбол ще прави местен референдум дали да има българска база около Ямбол. Каква е политиката на Министерството на отбраната да убеди Ямбол, че тази база е от техен интерес? Нали, има много неща, които трябва да се случат. Пък да не говорим вече за помощта за Украина. Сигурно там ли, вече там ще има база, защото аз си спомням Бегов в момента една сюжетна линия, в която министъра обясняваше, че към момента няма такова взето решение да се гради база в Ямбол. Има такова взето решение и то е взето даже още по времето на служебното правителство от министър Заков. Че трябва да се прави база. Ние сме декларирали, че ще правим там база и сме го декларирали и това нещо си седи. Сега, че трябва да я направим тази база, да, имаше едно непремерено изказване, че ако не е в Ямбол, ще е някъде другаде. Но то е стратегически от военните е предложено. Ямбол не е предложено от някой просто е минал и го е решил. Имаше някаква разяснителна кампания, която между другото беше в Сливен, не в Ямбол. Нали, доколко е помогнала на хората в Ямбол, не знам. Но в крайна сметка там има планирано да се, там е планирано да се строи и трябва да се направи българска база, защото пак повтарям, това ще е българска база. Това там няма да е някаква чужда база, това е българска база, в която ще има български военнослужащи, която ще създаде възможност за бизнеса в района. Да, защото ето сега отворих да прочета всъщност в отговор на запитване от областния управител, от Министерство на отбраната са казали, че не съществуват планове за развръщане на щаб на НАТО в или около Ямбол. И в моя отговор на въпроса, че вече са пуснали за проектиране, за искане за оферти за проектиране за Ямбол, за Кабиле.
Добре, господин Гаджев, ние това нещо ще продължим да го следим, разбира се. Очевидно да, има задължение в хората в Ямбол. Трябва да се даде яснота. Случи. Там въпросът е да се обясни на хората какво точно се прави. За да няма, за да няма паника и да е наясно. Защото липсата на информация създава фалшиви новини. Абсолютно съм съгласна с вас. Доста често ни се налага да опровергаваме такива фалшиви новини, които между другото доста често тръгват и от Народното събрание. И това го има. Сега, на финала сме на нашия разговор и искам да ви попитам една друга сюжетна линия. Обсъдихме и с министъра, обаче обсъждат и вашите партньори от Продължаваме промяната Демократична България. Сюжетната линия е свързана с БТР-ите, които гласувахте да отидат към Украина. Те още не са отишли там. И Демократична България атакува остро Министерството на отбраната заради забавянето на БТР-ите за Киев. Ако утре има десант на руски войски във Варна, 3 месеца ли ще ни трябват за реакция, пита депутатът Ивайло Мирчев. Доколкото разбирам, това е негов коментар от днес в сутрешния блок на БНТ. Не съм го гледала, чета какво пишат по сайтовете колегите, обаче същевременно тази тема пък присъстваше в интервюто ми с професор Тагарев и го попитах какво се случва, защо тези БТР-и още не са тръгнали към Украина. И той каза така: от не месеци, докато се сключи споразумението между военните министерства на Украина и България, при нас е МВР, при тях е Министерство на отбраната. Президентът наложи вето, решението отново мина през парламента и бе прието през декември. Има създадена организация от трите министерства на отбраната, на вътрешните работи и на транспорта, както и международна такава. Наши партньори покриват част от разходите. От 3 седмици армията събира БТР-ите от различни поделения. Очакваме товарене. След по-малко от месец казва, че ще заминат тези БТР-и. Виждате ли вие различен прочит и грешка в Министерството? Абсолютно несериозно. Значи, ако трябва да говорим за помощта за Украина, която се излъчва, до момента по инициатива на Министерството на отбраната и въобще на правителството, оценката би била около 3, ако не и 3 на релси. Конкретно за помощта за Украина. Парламента сме взели вече не знам колко 7 решения ли станаха за различни видове помощи. При положение, че още първото решение, което взехме декември 22 година, освобождава Министерски съвет да взима решения самостоятелно. Не му трябват останалите 6, за да си свърши работата. Между другото, това беше една от критиките тогава на опозицията и ние всеки път взимаме ново и ново решение на парламент, за да стимулираме Министерски съвет да вземе да свърши малко работа по тази тема. Сега, решението за изпращане на БТР-ите от юли месец 23-та година. Да, забави се заради смяната на министрите на отбраната в Украина, самото му подписано. Финално декември е случено. Решението беше ясно, че ние ще ги пращаме. Това, че от българска страна никой не се е сетил да си направи подготовката, е проблем. Решението, финалното решение е 12 декември. Да. Днес сме 19 февруари. И ни кажа, че към 19 март, може би след месец. Извинете, ма не се. По-малко от месец. Особено при положение, че един от основните модус вивенди, така да се каже, на тази коалиция, на това правителство, е именно помощта за Украина. Значи, когато става въпрос за помощ за Украина, по принцип, когато това е основната ти тема, няма да спиш, ще седиш на работа, докато не си го свършиш. Добре, виждам, а не да че това е 4 месеца. Една основна критика, която отправяте към министерството. Не само с БТР-ите. То това касае абсолютно всяка една военна помощ, която до момента се оказва към Украина или по-скоро не се оказва. Пак ще дам още един пример. Нямаме време декември вече. Декември месец сме обещали ръкавици, вече сме февруари, още сме тръгнали да ги пращаме. Ръкавици за зима. Благодаря ви, господин Гаджев. Времето ни приключи. Можем да продължим още наистина много този разговор, защото има въпроси. Моля ви наистина за кратък отговор обаче. Ще се случи ли тази ротация? Това запъване за външно министерство, като го казвам запъване, не визирам само вас, визирам и Продължаваме промяната Демократична България и академик Денков. Какво толкова е важно това външно министерство? Надценява ли се то? Има и други важни министерски постове, например на финансите, на економиката. Ще има ли ротация? Ротация ще има, ако има разбиране и от двете страни. Сега, за външно това, че ни мотива Ники трябва да пътува и да сключва Кирил в делегациите, нали, е малко несериозен, който беше изтъкнат от колегите от Продължаваме промяната. Но когато си говорим за външно и ако иска да преформулираме и преконфигурираме различните министерства, то тогава значи, трябва да преценим абсолютно всички останали министри. Защото има министри, които се справят, но има и такива, които не се справят. И това не е оценка на ГЕРБ. Това е оценка по принципи в обществото. И в секторите браншови и така нататък. Нека да видим кой как, да дадем нали, качествена оценка на работата, а не на база от коя политическа сила е излъчена и кой представител на коя партия. Защото има партийни представители, ГЕРБ има само един партиен представител. И това е Мария Габриел. Всички останали. Заместник министрите, нали, бяха ваши?
Е, сега всичките заместник министри, то за да края се окаже... Борисов в едно изявление беше споменал, че има заместник министри. Наше електронното управление Йоловски стана наш. Ако утре нали и Асен Василев се окаже, нещо се издъни, според Кирил Петков, Аз разбирам логиката ви. Може би ще да бъде още по-ясно. Не, заместник министри, само в някои определени министерства. Не, навсякъде. Не, навсякъде, но имате. Нямаме нито един член дори на политическия кабинет. Разбрах. Може би трябва да се мисли за коалиционно споразумение. Това започна да се говори доста активно, когато всъщност излязоха въпросите, че министър е Калин Стоянов на МВР. Когато ДПС и ГЕРБ всъщност го защитиха. Но това е една друга тема. Не знам изобщо дали някога ще стигнете до коалиционно споразумение. Министърът на отбраната ще настоявате ли да бъде сменен и с това финал? Ние не настояваме за когото и да е. Има си процес. Чакате, трябва да се оцени. Има от Габриел си и Денков. Програмата, между другото, много лесно може да се оцени. Приета програма със срокове. Който ги изпълнява, има смисъл. Който не я изпълнява, съжалявам. Благодаря ви, господин Гаджев, за този разговор. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред. Останете с нас до 12.